from me? What do you want from me? Как ми е деня ти? Имах проблеми в работата. Скарах се с шефа. Направил съм ти вечеря. О, аз не се познаеш какво си купих. Чурапогашни котилиенци. Имаше намаление от 5 на 3 лева. Представяш ли си? После ходих до капаската. После видях в името на Витушка. И тя ме светна да си купя чанта като нейната. Харесва ли ти? Страхотно е. Аз ще го дигна. Да? Да? Ти ли си? Чакай, сега ще ти го дам. Мите, братие! Хайде те! Пронто. Кажи, Славчо. Да, бе. Еми, лошо положението. Две седмици ми бавят. Парите не дават. А? Да, бе, да, ще ти дам. Да, за сутринта. Окей. Айде. Айде. Аз ще лягам, че от тия 5 камиона с тупли съм много изморен. Право. Цепи ме глава. Хайде, лека нощ. Лека. Митенце, как си? Как си, брат? Е, как съм? Как съм? Нещо си изцапал. Къде, бе? Пак се хващаш. Ха, много смешно. Кажа аз. Няма пари. Нова дограма, че от кога, а охра не ми допада. Розово. По-е меко за душата. И знаеш, че съм ценител на свещите. И лопо не са такива мръсни, отвратителни свещи. Ой, Ринке, много свежо изглеждаш. Не си слагаш масло в портокал. Ето ти парите. Мерси ми те. Айде, трябва да изчезвам. Много си мил. Чао, скъпи. Здрасти. Направил съм ти вкусна вечера да си хапнеш. Нещо ли няма да кажеш? Браво. Куче такова. Махай се от очите ми. Ваш! Влези да спасиш, бе! Ще резервираме голям ресторант. Да не се изхвърляме. Не може. Госпожа Зайнеп каза, че имат много приятели. Значи трябва повече място. Да го направим вкъщи, в тесен семейен кръг. Става ли? Ще поканим най-близките си.
Ало, да. Аз съм. Мъжът ми напуснал работа. Ма как така? Дочуване. Нещастник. Край, айде. Иринче! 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 Скъпи съпруже, пиша ти това писмо, за да ти кажа, че те напускам. Бях добра съпруга цели 3 години, но няма с какво да се похваля. Последните седмици бяха пълен ад. Шефът ти се обади, за да ми каже, че си напуснал работа и това беше последната капка. Вчера, когато се прибрах от работа, не забеляза, че си бях направила прическа маникюр, че сготвих любимото ти ядене и дори носех секси бельо. Прибра се, нахрани се за 2 минути, гледа телевизия и легна да спиш. Дори не ми каза, че ме обичаш и не ме докосна. Или ми изневеряваш, или не ме обичаш. Което и да от двете, няма значение. Послепис, ако се опитваш да ме намериш, не дей. С брат се преместихме в Перник. Приятен живот. Подпис, бившата ти жена. Добър ден. Адвокатската кантора ли е? Ами, трябва ми специалист по бракоразводни дела. Скъпа бивша съпруга, твоето писмо е най-хубавото нещо, което ми се е случило през последните месеци. Наистина бях женен за теб 3 години, въпреки че може да поспорим колко добра съпруга си била. Гледам телевизия, за да заглуша постоянното ти мрънкане, но не помага. Наистина забелязах, че си се подстригала онзи ден. Първата ми мисъл обаче беше: колко ли пари си дала за тази прическа? Не я коментирах, защото майка ми ме учила, когато не мога да кажа нещо добро, да замълча. Когато сготви любимото ми ядене, явно си ме сбъркала с брат ми, защото аз мусака не ям. Отидох да спя, защото етикета 49,90 на новото ти бельо още стоеше. Молях се да е съвпадение, че брат ми взе 50 лева назаем същата сутрин. Въпреки всичко това, аз още те обичах и смятах, че можем да го преодолеем. Затова, когато разбрах, че съм спечелил 10 милиона лева от тотото, напуснах работа и купих 2 билета до Карибите. Когато се прибрах обаче, те вече те нямаше. Предполагам, че за всичко си има причина. Надявам се да си получила това, което винаги си искала. Адвокатът ми каза, че благодарение на твоето писмо няма да получиш и стотинка от мен. Послепис. Не знам дали съм ти казвал, но брат ми Славчо всъщност е роден Славка. Надявам се това да не е проблем. Подпис. Вив с пари и свободен.